и ролите меним. Ти си като мен ти играеш. И ролята е избор твой в живота, но ти променяш се с нова роля в живота и себе си променяш с новата си роля. Аз съм като теб, аз играя. И всеки път в живота аз променям, когато ролята си сменям. Ти си като мен, ти играеш и желаеш различен и различна да си. Всеки миг ти играеш и променяш се с избора на нова роля. Ние сме различни, ние сме еднакви. Ролите и изборът, който си направим, определят новият ни свят. Ние винаги играем, ние сме в спектакъл. Живот е името му. Избери си роля, силна роля и участвай, смел бъди. Това ти пожелая. Ти си избери. Ще кажеш нещо за метрото и моите програми? Беше много интересно, защото ние с Росен се запознахме в метрото. И някакси сме имали един път, т.е. пътувахме до една станция и изведнъж той ме спира. Странно ми е, когато ме спират непознати хора, но да и чак толкова. И той ми казва, аз всъщност написах стихотворение за вас. И си казвам, страхотно да го чуя. Той много се очуди, защо толкова добре приемам нещата. Аз пък много се очудих, защо се очудно. Още заедно. Тръгна едно страхотно приятелство. И може би, мисля, че не е това стихотворението, но подхожда ситуацията много добре. А ти не знаеш, че е поетеса? Аз не съм поетеса. Аз просто обичам да чета поезия, да я превеждам. Аз реших, че вие пишете. Не. Не ни е дадена такава дата. Чува правилните добри поети. Това също да. Така. Метро. Метро и хора. Всеки в собственото си метро пътува. Следваща станция – надежда. Метро, лица и всяко с отпечатък на душата своя. Следваща станция – мечта. Метро, души. В тях искра надежда. Надежда се стаила. Следваща станция – живот. Метро, крака, ръце, не се диша. Вратите се затварят. Следваща станция. Метро. Дишам светлина, надежда, любов, любов. Вратите се отвориха. Срещате ще? Ами, ако искаш, Кирил, нещо да прочетеш. Не, тя няма да си. Не, много е взето да се направи. Това май не се учи. Коя е твоята радост в живота? Коя е? Коя е твоята скръб? С кое ще можеш да живееш? Коя е твоята светлина в живота? Коя е? Коя е твоята нужда? С кое ще можеш ти да дишаш в живота? Коя е твоята страст в живота? Коя е, с която ти ще дишаш в него? Коя е твоята смелост в живота? Коя е, от която смелост да получиш? Коя е твоята светлина в живота, с която в тъмнината твоя лъчите нейни ще гласят нощта в теб? Коя? Кажи ми. В твоя кладенец дълбок извади оттам сърцето и на слънцето го поднеси. Изгрей с него. Ами среща. Среща. Ние почиваме малко, искате. И го продължаваме. Разбира се.
Иначе, само да кажа нещо за свеща. Ами той е за Нели, аз така не можах да открия. Може да го чува някъде. Нямаше да искам да те видя, но ме докосна. Нямаше да искам да те търся, но ме докосна. Нямаше да искам да те помня, но ме докосна. И сега не зная как да те намеря. Сърцето мое иска да те чуе. Не, чакай, искаш ли? Кое ще четеш? Кое е твой стих? Да. Добре. Кой стих е твоя? Чакай малко само. Много от нещата, както сте усетили, са напевни. В кой е твой стих? Всеки търси думата, с която не може да почне да пее в живота. Това е. Кой е твой стих в живота ми, кажи? Коя е твоята дума за живот? Кой е твой стих в живота ми, кажи? Коя е твоята реплика в живота? Кой е твой стих в живота ми, кажи? Изречи си твоята дума в живота. Намери се с тази дума в себе си. Коя е твоята сладка фраза, събуждаща страстта ти към живота? Коя е? Кой е твой стих, превръщащ те в рима, пееща любов? Кой е твоя стих, в който пееш със сърцето си в живота твой? Кой? Може да скажа нещо от теб. Това е актуално. Връзка с видимите. Понеже не съм го редактирал и може да отцеля някой да го правя. В този свят на хаос, лудост, гняв, отровен и отчаян вопъл на души, изгубили надежда, поезия ви давам. Рецитал в сърцата аз ви подарявам. И аз така провеждам своя митинг, бунт човешки. Сърцето на поета, строфи и сонети, заредени с нежност и любов, гасят умора, отчаяние и скръб. И давам ви надежда, искра любов. Това е моя митинг в сърцата ваши. Не съм си оцелил цяло си. Калин, черна, положиме. С едно прекрасно кратко стихотворение, но много силно. В живота има много мигове, които ги изпускаме. А трябва да се хващат. А можеше мигът да си отиде, но аз го спрях и времето към себе си събрах. А можеше мигът да си отиде, да го превърна в надежда и надеждата се сбъдва. А можеше мигът да си отиде, но пожелах мигът да спре и ти да си в него и аз да съм. Да прочетеш нещо на кръга? Да.
няма говорим, ще четеш. И после... Искаш да прочетеш, защото съм убил поетите. Не. Защото има такава. Къде ще прочетеш? Искам първо да ви кажа, тук се споменава за днешния ден, какъв е. Знаем, че е казано в началото без Словото. Днешния ден се говори, че се случва чудеса. Днес прочетох за поредното чудо, явно те са навсякъде, просто трябва да ги виждаме в едно малко градче, близо до Новосибирск. Една учителка се карала на една ученичка, за това, че не си научила добре урока по чуждия език. Тя така се смутила, тази ученичка, че припаднала. След като е откарали в болницата, тя се събудила и се оказва, че тя се забравила или загубила дар да говори на руски език. Но е проговорила на над 150 езика, от които някои са древни, забравени, и тя много от тези езици са викнали там всякакви езиковеди, е говорила в поезия. Нямало рима. Нямало рима в края. Ами в края е така. Нямаш нужда ти от рима вече. Римувано да си ходиш. Нямало рима на края. На последното стъпало на живота вече си изпят. Какво си взел от римата, това е. Нямало рима. Няма отиваш си гол. Без рима си дошъл, без рима си отиваш. В края си оставаш само изповед. Си изповед. Освен да ми прочита Джемия, да ми кажеш. Джамия, църква и до тях баня, градска, в град централен. И къде ли къпят са душите в този град? И разкопки на антики стари. И къде ли къпят са душите в този град? Седя и мисля аз, а облак черен провесва се над мен. И къде ли да се изчистя аз от отровата софийска, и тъмнина, и облака над мене черен му си расте. Изглежда той ще ме очисти от полепнала чернилка на души край мен. Къпех се с златни капки дъжд и чист бях, чист. Много ми харесва. Разместих аз света със слово. Отворих дупка в тъмнината. Избликащи слова от злато изгасих отровата на този свят. Омесих от словото си хляб, напълнен с квас, любов и късова любов раздадох аз на гладните души. Храната беше слово, но живо, раждащо живот, наместих този свят объркан и думата любов, създаде го отново. Да, това така си е. Подред. Ръцете старица, напукани от старост, кожа като графика на живот, смъка и вени, корабни въжета закачили в сърцето самота старческа. Ръце, изсъхнало листо, в които утаен и свит, в немощ старческа живот прибран стои. Ръцете по хербарии, и в тях пеберудата живее още. И изравнителна сметка, много наболял въпрос за някои хора. Мисля, че много. Боже, дай ми изравнителна
финалната сметка в живота мой. Това от тебе искам да получа аз, но с положителен баланс. Дай ми радост, щастие и светлина, изравнителната сметка с повече любов. Боже, направи ми равносметка и виж, че имам нужда от баланс с Твоите сметки. Изпълни ме с повече любов от Тебе, нахрани ме с надежда и да пия аз от Твоята любов. Изпълни сърцето с образ златен на любов. Дай си сметка с мене, че имам нужда аз от равносметка с Тебе. Тогава още не бях готов. Сега е моментът. Тогава още се страхувах. Сега е моментът. Тогава още мечтите не ги виждах. Сега е моментът. Тогава още преградите ме спираха. Сега е моментът. Тогава още не знаех кой съм. Сега е моментът. Тогава още светлината беше тъмнина. Сега е времето и то се сбъдва. Това насочено към дамската аудитория. Още си ми само външност. Опица. Аксесуари. За мен. Така те виждам днешния си ден, но искам да проникна в сърцето ти. Там да видя каква си в